Здравейте, приятели! Аз съм Деян Гогов и днес ще играем на Fortnite. Ще си правим чалендж, понеже играта ми е мега скучна и е време малко да спайснем малко нещата. Общо взето чаленджа се казва Grey Weapons Only, което означава, че ще играем само с сиви оръжия. Да видим как ще се справим и нека започваме. Я видим какво става. Така, скачаме, ето там. Така, в този чалендж мога да използвам само сиви оръжия, но това не означава, че не мога да използвам минита, биг шилдове и така нататък. Видим се. Мобилитета също не мога да ползвам, понеже това също се води weapon. Говоря за новите Buzz Boost, Rebecca и какво беше, не помня. Така имаме мален някакъв. Много съм крив, брат. Мале. Много съм крив. Стига са тези зелени оръжия, бе, дай ми сиви. Трябва ми помпа. Нямам помпа. Съм помпа. Сива помпа. Няма да има, честовете само такива ми дава, бе. Какво става тука, бе? Оу, шит. Чувам някой в момента и двамата кемпинг между другото. Това се направи. Да левнем набързо. Пичагата е мега добър. Има късмет, че не е помпа, иначе ще ви и той. Ще му разкатава фамилията. Беги, Деяне, не е честно, Деяне. 17. И да те късметлията. То пичага е бацко не е късметлия, не го дай. I'm going to lie, буквално ти си мега голям късметлия. Ама ще си попна шилдовете. Ти мога го тушиш. Сега ще попнем още един шилд. Сега ще направим така да се забавиш малко. Той влиза с вратите направо, брат. Си траш мотове, брат. Ти си мега траш бот, бе, виж колко се слаб, бе. Едва не те убих с Тиво SMG. Така, приятели, вече сме във второто лоби, втората игра, ще видим как ще върви и така. Какъв е то вълк, бе, брат, това за първи път го виждам между другото. Не знаех, че тук има вълк. Какъв е то вълк, бе. После как ще следеш като се качиш горе, иначе много интересно. Тук няма никакъв лут, затова там далеч. Окей, имаме Fury Assault Rifle, мисля, че това да. Имаме Fury Assault Rifle. Брат, след тая игра трябва да сменим това за рандом пикексите, че направо ме връщава, честно си кажа. Ооо, шит! Найс! Ооо, SMG! Мале, супер! Не!
Не, бе, брат, ти се баваш, бе, брат. Как ще ми даде паси готината врече от това, че аз няма много взема. Много добре. Защо не сива, бе, брат? Това, отврат. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Се баваш с мене, ви игра. Се баваш с мене, ви игра. О, не, това кил е мой. Котьо. Котьо. Чакай, не бързай, Чакай да презаредим оръжията първо. Много искаш. Котьо. Майко, за малко не умрях от пот. Между другото, хора, това не се брои като оръжие, нали? Не съм сигурен. Чакайте да чекнем real quick. Я да видим. Искам да бас бутин for Unity item. Да, мога да го използвам. Окей, що мога да го използвам, значи окей. Ама, какво да хвърля? Не знам какво да хвърля. Ще хвърлим това. Или не, всъщност ще направим така. At least I tried to keep it fair. Той пичагата си помисли, че ще дам да ми стилне кила, бе, брат. Ти за кой си се, бе? Аз кой съм, ти кой си, ти кой съм, аз кой съм. О, чакай малко и аз ще го намеря това. Точно когато не ми трябва. Браво, бе, машинка, браво, страхотен си, бе. Ей, евала. Гарим. Мале, NPC-тата билдват, бе, брат. NPC-тата билдват. Да че фрилут. По-точно фримац. Ма някакво остане. Освен да не ми излезе някакъв тука. Да ми направи едно археолбате и вънк. Окей, аз мисля, че май това се спална. Да. And I think, че там може би ще има хора. I think. What? Oh no, you won't. Fuck no. Не си познава кучко. One minute. What the shit? Oh, hell no. What? NPC-та? I'll take it. Ей! Наистина, те NPC-та ми взима такова, буквално. Това е много дразнещо, бе, брат. Много е дразнещо, бе. Okay, let's kill these motherfuckers.
Разпит. Да. Чекаш. Пира мега. Не патрони. Другото, we got company. Let's go. Get the metabolism. Do this shit. Reload all the weapons. Оп, той не мърде. Ела тук, бе, приятел. Ела тук, бе, няма ти направя нищо. Той се взема това. Супер. Значи играта е on my side. Ако си чекаш, аз ще си впия Big Shield докато той бе. Чакай. Мис бомб. No way, бе, брат. Ти сериозно ли ще ga направиш това просто тия, бе? Oh, shit! Yeah, ain't no way I'm letting you kill, man. Аре, бе, брат. Ти се крикат кучка. Let's go! I have the metabolisms with me. Значи буквално търся хора, пак те не мога да намеря никой, бе. Нема хора, бе. Оп, чух някой да стреля. You will be dead in a second, man. I promise you. I really fucking promise you, man. You'll be dead in a minute. What? Пичагите actually тимват. Пичагите actually тимват, бе, брат. Пичагите actually тимват. Пичагите actually тимват. И сега какво? Ще ме чакате, а? Пучовците избегах. Мали, пичовете тимват. Не. Teaming in solos. О, ще репортвам някой ме. Ще ги репортна. Ще ви еката, ще ви. Нема, той сами чака да ида в зона. Знам той сега какво се опитва да направи, той сега ще ме чака да ида в зона. Той се опитва да направи, да мога ме лейзърна да отивам в зона, обаче аз па съм хитър. Той е някакъв мега тъп. Къде си ти, бе, лут? Къде си ти, бе, лут?
Да, окей, търсим последния човек, който последният човек, даже може би ще е някъде там. Намерих ли тебе? О, shit! Let's go! We got the dub! Oh shit, oh shit, oh shit, look at those edits, man! Look at those edits, shit! Така, приятели, това беше всичко. Надявам се епизодът да ви е харесал и ще се видим следващия път. Чао!